Симона Маркова съм и съм от Севлиево. Най-яркият спомен за това относно гробищата е, понеже баба ми почина скоро, и това да гледам как, нали, майка ми... Тя е страшно. Просто да гледаш близък да страда е странно. Понеже децата в днешно време се чувстваме много отдалечени от родителите си. Поради тези технологии около нас и многото развлечения, това да можеш си навсякъде по всяко едно време е прекалено занимаващо и не ти остава време да се видиш с семейство, нали? Когато се случи нещо трагично, един вид, което цялото семейство се събира за него, понеже не се събираш със семейството си за хубавото, ами се събираш за, нали, погребение и така нататък, което е тъжно. Изключително, да. Mm-hmm. И просто да гледаш роднина, който преживява нещо, което ти дори не мога да го усетиш. Аз нищо не усещах тогава. Просто беше... Това е, нямам чувства. И в момента аз мисля, че нашето поколение, нали, е много безчувствено относно семейството.